Така, професор Веселин Методиев е тук при мен. Български историк, преподавател в Нов български университет. Няма как да пропусна обаче, че сте влизали в ролята на политик като заместник министър-председател, министър на образованието. Здравейте, драго ми е да сте тук точно на днешната дата. Здравейте, честит празник. Преди да влезем в ефир, имахме кратък разговор с вас и аз ви попитах как усещате днешния ден. Има ли го празничното чувство у вас или предстои да се появи? Вие ми казахте, че още преди 98-ма година, когато всъщност тази дата да бъде обявена като официален празник, бидейки част от нашата история, вие имате специално усещане към днешния ден. Защо? И той, той е възпитано от покойния ми баща, светлана памет. Той беше историк и имаше специално отношение към строителите на съвременна България, както ги наричаше Симеон Радев. Самият той се вълнуваше от този период от българската история и тези разкази за мене са ученически разкази. Мисъл, не са били силни естествено в училище, защото там акцентите бяха другаде. Са били силни в кухнята, в домашния разговор. И съм възпитан в дълбоко уважение към този голям български успех. Защото фактически ние ставаме модерна европейска държава по това време. И ние постигаме този дипломатически успех в една нелека ситуация в Европа, възползвайки се от конюнктурата с усилията на българския монарх и на българското правителство. Тези успехи не можеха да се ценят, когато аз бях ученик. Тогава беше ясно, че буржуазията е лоша, че добрите са само комунистите и така нататък. А сега много бавно тези неща се променят. Радостното е, че все пак се променят. Мисля, че много хора, гледайки кадрите от Велико Търново днеска, усещат, че става дума за голям български празник. Прекъсвам за малко нашия разговор, за да се прехвърлим именно към сърцето на този празник. Да, във Велико Търново, където през 1908 година княжество България обявява, че вече не е васално на Османската империя и султана. Има по традиция всяка година възстановка и изчитане на манифеста, който провъзгласява нашата независимост. А веднага след това, професор Методиев, ще влезем и в значението на днешната дата. И можеше ли това, което се е случило като дипломатически успех, всъщност да не устои? И да има някакви повратности. Слава Богу, не е имало, но... Да. Да прехвърляме се сега към Велико Търново да видим. За провъзгласяване независимостта на България. По волята на незабвенния цар-освободител, великият братски руски народ, подпомогнат от добрите ни съседи, поданици на Негово Величество Румънския крал и от юначните българи, на 19 февруари 1878 година сломи робските вериги, що през векове оковаваха България, някога тъй велика и тъй славна. От тогава и до днес, цели 30 години, българският народ, непоколебимо верен към паметта на народните дейци за своята свобода и въодушевяван от техните завети, неуморно работи за уреждането на хубавата си земя и създаде от нея под мое ръководство и онова на обозе почившия княз Александър държава, достойна да бъде равноправен член в семейството на цивилизованите народи. Винаги миролюбив, моят народ днес копнее за своя културен и икономически напредък. В това направление нищо не бива да спъва България. Нищо не трябва да пречи за преуспяването й. Такова е желанието на народа ми, такава е неговата воля. Да бъде според както той иска. Българският народ и държавният му глава не могат освен еднакво да мислят и едно да желаят. Фактически независима, държавата ми се спъва в своя нормален и спокоен развой от едни узи, с формалното разкъсване на които ще се отстрани и настаналото охлаждение между България и Турция. Аз и народът ми искрено се радваме на политическото възраждане на Турция. Тя и България, свободни и напълно независими една от друга,
ще имат всички условия да създадат и уякчат приятелските си връзки и да се предадат на мирно вътрешно развитие. Въодушевен от това свето дело и за да отговоря на държавните нужди и народното желание, с благословението на Всевишния прогласявам Съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство. И заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ми акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България. Да живее българският народ. И така, чухме възстановката по считането на манифеста, който обявява българската независимост през 1908 година. И така, княз Фердинанд става всъщност първият цар в третата българска държава. Професор Веселин Методиев продължава да е тук при мен, за да говорим и за историята, и за отражението на на деня, като дата днес в съвремието. Можеше ли да има наистина някакво осуетяване? Можеше ли да има ответни реакции? Можеше ли да има повратности в този велик дипломатически акт? Цитирам и вас самия, като казвам велик. Чухте ли датата 19 февруари в манифеста? С кое е свързана тая дата според вас? Разкажете ни. Разкажете ни. Провокирате. 19 февруари е 3 март. 6 септември, така, ако вървим по това възстановяване на нов стил, трябва да е 18 септември. 22 септември трябва да е 4 октомври. Има голяма бъркотия в датите, за жалост. Много историци, включително хора, които са влизали в структурите на държавната, са опитвали да се извърши това уеднаквяване. Но тъй като в самата ни политическа мисъл на модерна, най-нова България, като че ли тези неща стоят малко в страни. И сега слушам разни спорове. Идваме сега в съвремието. Да, датите са фактически неясни. Вие сте един водещ журналист във ваша телевизия. Това не е хвалба, това е факт. Самата вие не можахте бързо да ми отговорите какво значи 19 февруари. Признавам си, не можах да. Затова ви помолих да ми помогнете да вляза в контекста. Да се сетите, че е свързана с обестването на Васил Левски. Да. Всичко това представлява един смес от пропаганда в продължение на десетки години, за да се замъгли това голямо усилие и голям успех. Тоест, искате да кажете, че има едно объркване и фокуса се измества. Няма фокус даже. Няма фокус. Няма фокус. Защо е това объркване? Защото, ако попитате сега, съм правил такъв опит при студенти, млади момчета и момичета, поне 19-20 години, кога е направен български европейски избор? И те почват 90-та, 91-та, нали, приемането ни в Европейския съюз. Аз им казвам, не, 1879-та, Стърнската конституция, когато е избран такъв модел, европейски модел за новата българска държава. Трудно им е. Тези акценти не могат да свържат нещо, което е единно цяло. Българските усилия и успехи в края на 19-ти, началото на 20-ти век, с българските усилия и успехи в края на 20-ти и началото на 21-ти век. Да, сякаш гледаме историята на парче, според историческите не само гледаме дати на парче, днес като празници. Не виждаме смисъла на едно постоянно българско усилие. И това постоянно българско усилие, тук в манифеста беше казано, е, че сме част от тези европейски народи. Ние сме част от един огромен подем през 19-ти век, национални държави, когато се разпадат империи. Разпада се Османската, появява се Румъния, Сърбия, България. Ние сме част днес от друг голям успех на европейците. Създаването на такава благоденстваща Европа, която пречи на различни фактори и има стремеж да бъде разсипано това благоденствие. Къде виждате основно проблема в различния прочит на различни историци? Един път или някъде другаде? Не са историците. Много пъти съм обвинявал себе си и колегите, че не сме дали знания. Няма, понеже това е една от сюжетните линии, която в подобна дискусия битува. Историците, аз слушах, примерно, колегите от Търновския университет сутринта, професор Палангурски, професор Петков. Да. Те са брилянтни историци. И това са хора, които от много години
говоря тези неща и на своите студенти, mm-hmm. и пред медиите, пред вас. Въобще така е, да, дума да не факт. Става. И не са само те, има и други, разбира се, и в нашия университет. Къде е тогава това замъгляване? Откъде тръгва? Идва от това политическо недоразбиране на кого си наследник. Тук има някакво желание непрекъснато да се съобщаваме, че сме посткомунисти. Това ни пречи и то има нещо верно в това. Обаче ние, проевропейски настроените българи, сме наследници точно на тези българи, които са направили тая модерна европейска държава. И това не е политическа гордост. Оттам се губи политическа ценност. И най-накрая се появя нещо свръхнеприятно, според мен. Какво е това? Това е, че зависимият човек не може да празнува деня на независимостта. Ако ти самия не си независим, ако ти самия си непрекъсто зависим от някакви фактори, било то външни, било то вътрешни, ти не можеш да оцениш по достоинство деня на независимостта. Самата независимост за тебе не е ценност. Сигурна съм, че сте чували неведнъж и ви е правило впечатление тази политическа риторика за това от кого сме зависими днес, кое посолство ни дава на хората, какво да правим. На тая маса вие сте го казвали стотици пъти с вашите събеседници. Събеседници са го казвали, да. Да, не вие. Да и слава Богу. Какво мислите за тази политическа риторика и тя допълва ли, усмихната съм, защото е хубав деня, но не ми е приятно да го казвам. Би, може би аз насочих разговора неправилно. Да, допълва ли картината за това колко свободни и независими сме днес и това заиграване от страна на различни политически формации по темата? Вижте, вашите разговори с хора, които се занимават с политика, имат една цел. И тя е електорална. Тук всеки политически човек, съвсем нормално, говори да бъде чут от избирателите, да му дадат доверие. Тоест имаме пак към нас, всички нас, разбира като общество. Това е разбирането ни за търсене на доверие по демократичен начин, спекулирайки. Това е, за жалост, факт в политическата битка. Такива спекулации аз всеки ден чувам по няколко. Да, то стана като... Това стана като мода. Даже като клише, защото не е нещо ново, което чуваме. Може би и като клише. Да. Това е лошо. Това показва, че политическата ни култура е слаба. Това показва, че сме се оставили по течението на една простотия такава, не едно безсъдържателно, безсмислено поведение. Именно защото, пак да се върнем на деня все пак. Разбира се. Не се отнасяме с преклонение към тези български успехи. Този български успех, 1908 година, когато Австро-Унгария нарушава фактически Берлинския договор, когато се появява криза на Балканите, когато българският княз и българското правителство начало с Александър Малинов виждат подходящи условия, те знаят, че това е едно усилие, което е вървяло от 1879 година насетне. И те знаят, че са приемници на усилието на много хора преди тях, на Петко Каравелов, на Константин Стоилов, на Стефан Стамболов, но виждат подходящия момент. Българите никога не сме били и няма да бъдем велика сила. Но малките държави, които имат блестящо вътрешно устройство, както е казал Стоилов, влизат в подходящия момент и печелят. Това са направили тези хора тогава. Не можеш да направиш такава крачка остра, ако великите сили застанат срещу тебе. Те не могат да застанат срещу тебе, защото една от тях е разрушила международното статукво. Това е твой момент. И го използваш блестящо. След това, разбира се, има хора като Андрей Ляпчев, които провеждат огромни и фантастично успешни финансови преговори за дълга, защото има една тристранна операция. Българската държава е била много добър длъжник. Тя се е ползвала с такова добро име. И затова Русия иска да вземе пари, от които и дължи Османската империя през България, за да признае независимостта. Те са си едни търгаши от край време тия хора. И Андрей Ляпчев съобщава сумата и отстоява тази сума. Те се опитват да я повеличат. Той казва, няма да платим нищо. И понеже знаеш, че е по-хубаво да не получиш нищо, а все пак нещо, накрая Ляпчев печели срещу турци и руснаци. Това са успехи. Това са гигантски успехи. И така печелиш авторитет пред другите. Именно защото вътре в собствената си страна ти си устроен и подреден добре. Свободна и независима България. И в този контекст се замислих, слушайки ви, всъщност днес липсва ли конкретния направен цивилизационен избор
къде да бъдем ние като независима и свободна държава? Не ни липсва, защото ние сме го направили. Не можем да бъдем като великите сили. Не сме могли да бъдем такива тогава. Обаче сме зле с вътрешното си устройство. Да. Трябва да имаме вътрешно сега устройство, което да предизвиква авторитет и доверие сред другите. Сега другите ни казват, вземете се, поправете. Нали? И ние викаме, ама ние сме се поправили. И така говорим непрекъснато. Сега, да не влизам в тия политически детайли, защото те не са моя работа. Вие винаги казвате, че за политика не искате да не, говорите. Не, защото не се занимавам с политика. Затова няма и да ви вкарвам в политически разговор. Но този разговор е част от това, което говорим до момента. Това, което говоря в момента е дискусия, която трябва да има в обществото ни. Не знам дали съществува обаче. Въпросът е доколко политическата ни култура цени историческите усилия и успехи на предшествениците. Нещо, което според мен е дължим всички, без изключение, е да ценим все повече и повече това, което са направили българите в тия 30 и няколко години от 1889 до 1912. Ще ви дам един пример, защото е много такъв. Кажете ми, защото аз се замислях дали някой от днешните политици също се замисля за това. Аз за себе си имам отговор, но не е особено позитивен обаче. Замислят се, аз познавам политици. И слава Богу, ще давате такъв пример, да. И се замислят хората. Сега и те не са учили в училище, и те научиха много неща след 90-та година. Това е нормално. Пример, който исках да дам е, че цялата инфраструктура на движение на българските хора и стоки така е железницата, както е цяла Европа. От 1878 до 1908, за 20 години, само с заеми, защото българската икономика не дава пари. България може да се развие през заеми. България и днес се развива с помощта на външни пари. Този път не са заеми, е друга форма на подпомагане. 82% от ЖП мрежата на България е построена в тия 20 години. 82%. Кирки, лопати, няма техника, не са измислени багерите. Сега не мога да направим 100 км път. Това е просто срам. Защо е така? И как това се прави, за да се поправи работа на политиците? И се надявам, че... А вие отговор имате ли за вас? Моите отговори са прекалено, как да кажа, лични. Те са наблюдения на един човек отстрани и мога да ги разкажа вкъщи, на приятели. Да ги разкажа пред камерите е малко невъзпитано. В смисъл, ще прозвучи прекалено самоуверено. Не обичам такива неща. Професоре, на финал на нашия разговор, кажете ми как ви звучи на вас дискусията да сменим националния ни празник. И тук правя една оговорка, че въпросът го задавам не в контекста на политически вдигнатата тема, а на темата, която всъщност ние не обърнахме внимание, казвам ние като общество, не като медии конкретно. Темата беше повдигната от историци. За 24 май конкретно. В случая се така намесва и датата 22 септември. Как ви звучи тази дискусия? За вас лично като историк и като граждани на България? Първо да бъдат така любезни политиците, не историците, да сложат датите. Значи ако ще е празник, да е на 19 февруари. Ето манифестът им каза коя е датата. Да. Много благодаря, между другото, че уточнихте това. Защото, документът се чете пред нас. Вие ми казахте, как чухте да ли 19 февруари и аз така се замислих. Да. И наистина, губи се връзката, гледаме защо, на парче някакъв. Това е много важно. Защо априлското въстание го честваме в началото на май? Той избухна на 20 април. Само че, когато аз бях ученик, го преместиха в новия стил на календара. И отиде през началото на май. Нали? Те са 12 дена за 19 век и 13 за 20 век. И назад вече върват до 11 век, с ден назад. Това незнание не е въпрос на дребнавост. Имат ли политиците там място в тази дискусия тогава? Тая е политическа дискусия. Политическа дискусия. Въпросът за националния празник е изцяло политическа. Изцяло политическа. А там историците нямат ли място и не трябва ли да се чуят и тези гласове? Историците говорят. Една част говорят... Всъщност не са ли те по-важни? Извинявайте, наистина политиците ще го подпечатат. Това, че не трябва ли да се чете историята по правилен начин, не политически? Не натварвайте с такава отговорност, колегите. Но ми звучи много по-логично историците първо да говорят и след това политиците да вземат решение. То е пак ориентация в ценностен ред. Ти искаш твоя празник да е. Да. Възможности. Някакъв предварителен договор, някакъв международен договор, какъвто е Берлинския договор,
някакъв голям български акт, какъвто е Съединението. Някакъв гигантски успех, какъвто е независимостта. Или онзи романтичен, наистина прекрасен 24 май от възрожденското време още. Това е политически избор. Вие имате ли избор, ваш личен, по отношение на тези дати? Изобщо главата ви съществува ли тази дискусия? Не ми е работа да се общава. Не, в случая говорим за вас самия. Все тая какъв е мой избор. Аз се отнасям с гигантско уважение, да го кажа за трети път, към усилието на тези българи, които са построили модерна европейска държава. Време. Пак да кажа за този проект от 1879-та, от самото учредително събрание, което е един бляскав успех също, български, до 1912-та. Независими ли сме днес и с това да завършим? Какво е вашето усещане като граждане на тази страна? Мнозина са и мнозина не са. Благодаря ви много, професоре, че бяхте тук при нас на гости. Точно на днешния ден ще ви очаквам отново, без да влизаме в политиката. Добре. Отново по такива смислени теми и дати да разговаряме с вас. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители. Цялото издание днес на твоя ден е празнично. Ще обърнем внимание на злободневните теми, но в много по-малък мащаб от обикновеното, защото празнуваме 115 години по-късно независима България. Бъдете с нас.